без ток и са на свещи. Да. И състоянието на хората е много тежко, палят свещи, възрастни хора са, излязват до туалетната, ето виж какво са получили. Ама свеща е... А самата свещ пали цялата къща. А колко души? Пенсионери са, много хора живеят, брат, много хора живеят там. Просто състоянието им е много тежко, много тежко, много тежко. Значи, с тока целият проблем е тока. Целият проблем е тока. А те защо нямат ток? Дали плащали ли са го, не са ли? Не са го плащали, защото са пенсионери. Те, когато не бяха сложили тези табла, когато бяха още старите табла, хората от финансова гледна точка бяха затруднени и опряха до там да крадат. Разбираш ли? Те са били вързали, те или не? Не. По принцип говориш, да. Преди колко време, докато сложиха те с новите и спряха. Значи, можело е да направят така, че тия хора да ни крадат, да бяха сложили тия табла. Да. Разбираш ли? И те след това го направиха това нещо. Защо? След като хората натрупаха дългове и сега сложиха тези нови табла. А тя къде точно е къща? Там навътре ли е? Да, навътре. То не може да се каже къща, но то направо е колиба. Да, е. Брат, колиба е. Ама има хора и от ЕОН тук. Има точно обади, но не бяхме там, защото си... Колко висок беше пламъка? Пламъка беше над 4-5 метра висок. И имаше вероятност да запали? Вероятност да запали кабела. И запалили кабела и край. Да направят някакви компромиси, да направят нещо, бе. В кой век живеем, брат? В кой век живеем, бе? Ало! Какво правиш, бабе?